твоя ден рожден и нека е благословен с това, че теб те има на света. Да бъдат пълни твоите дни със здраве и с приятели, а пътят ти огрян от любовта. Да вдигнем чаши днес и за това да бъде всеки следващ ден рожден с приятелите верни споделен и с вярата, че най-доброто всъщност предстои. На твоя ден рожден пак да си с мен и заедно да бъдем още много дни. Твоя ден рожден и нека е благословен с това, че теб те има на света. За всички грижи забрави, кажи си, карай да върви, от днес нататък все да е така. Да вдигнем чаши с теб и за това да бъде всеки следващ ден рожден с приятелите верни споделен и с вярата, че най-доброто всъщност предстои. На твоя ден рожден пак да си с мен и заедно да бъдем още много дни. Да бъде всеки следващ ден рожден с приятелите верни споделен и с вярата, че най-доброто всъщност предстои. На твоя ден рожден пак да си с мен и заедно да бъдем още много, много дни. Се казва той, от обичан детски филм и живее в чуден свят с приятели добри. Ето той ме вика пак, искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, по-скъп си ми дори и сега. Имам си любим герой, опашат, но много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Да можех, мисля си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, сбъдната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус,
Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Скъп си ми дори и сега. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Скъп си му дори и сега. Дори и сега. Да. Моя вода да дойде. Дечицата съм сложила на друга маса. Мими. Дечицата са... Да. Ще дойде тази, ще го викам. Да. Всички имаме. Има ли закръсти? Виж кой има домати. Нужно ли? Е, майка му. Ти доста ли си? Ако имаш нещо, е там. Ау, това е било разсвирни. Ау, аз не бъдем сега. Айде, на здраве. Мерси. На здраве. На здраве. На здраве. Само секунда. Здраве. Здраве си. Дай мончета и жени здраве. Айде. Честито рожден ден! Днеска беше един ужас! На здраве! За всички закъснели! На здраве, Деска! Айде скоро! За всички закъснели! Да, ма тук сега отивам си намеря чаша и възпитано ще... Айде сега и Леля и рожденика минава. И Леля и рожденика здраве на мен. Айде, мати! Гуши! Здраве на всички! Мерси, Рано! Здраве! Да, това е най-важното, всички се дадат. Пиете ли? Така, айде на здраве за момента, да ежите здрав. Не пиеш? Ти ли ще кажа? Добре, добре, да ежите здрав. Всички разбойници са живи и здрави. Ти? Сизи, виж къде е вашата мама. Виж, това моли ли си? Няма да ми здрасти, мама. Ще ми скажеш 20 лева, бързо ли? Ами ние с теб не се бяхме били. Бързо 20 лева, ще ти там на 20 Ти не беше мисля, че е вина. Да, благодаря. Мерси. Да има малко. До вечера ще ти сме. Айде, майче, снимай си с Монка. Айде, Вики, застани, моля те. Вики, Айде, Вики. ей! Айде, ходи. Айде. Tutti! Tutti ja wiem, że... Tutti ja wiem, że... Tutti ja wiem, że... Prawda, uciekł. Кой му взе балона? Ето, Емка, давай бързо. Давай, че той реши, че съм го взел.
Виж какво ти е взел вълче. Виж къде е вълче. Ей, Виктор, Ланка. Не се получава, нали? Виж, така ще остане. Айде и сменим нас, не направо. Добре. Това ми е любимата група. Това ми е любимия здрав. Учител. Какъв учител бе? Той не идва на танци. Здраве. После само с бутилки не мога да разбера. Здравко, свали си очилата, здравко. Не е действително, каза бабата. Я ми кажете малко нещо да Рами, къде е водата? Айде, Леле, на здраве. Леле, ти водка ли пиеш? Браво, Леле. Браво, ти си мъж. 20 лева имаш после от Леля. 20 лева. Айде. Здраве да го гледаш още много. Да. Големо пожелание направи. Разбира се. Тя се съгласи, На здраве. На здраве. Здраве на закъснените. Браво, здраве. Ето това. Рили, на здраве, благодаря, че тебе те видях след такова учение по английски. Всички турбички, които са ги струпали. Когато ми кажете, че има нещо за мен, Еми, Тебе не няма си празник, празник, където където не ти. аз имам. Аз се първих на здраве, мили хора. Това детенце, кой яде? Искаш ли нещо да му поръчаш? На здраве. А то бебе, тук ще го печеме ли? На здраве. Ако искаш да преместиме нещо, да го внущаме на сянка. Не, аз ще си го държа. Само казваш и веднага преместваме. Нищо, да мине от тук. Тази принцеса хубава. Тя какво пие? На здраве, благодаря още веднъж, че дойдохте. На здраве, красавица. Ти защо не си поръчаш някакви капки или картофи? Ти какво обичаш? Вие после там децата вижте какво аз съм ви направила с шапки, ама те са сложили на най-слънчевото. Искаш ли да спонсори? Добре. Чакай само да кажем на здраве тук. Ние не пием още, ние след малко ще... Айде на здраве. Ела. Те си е бойно настроена. Какво гледаш мамата ми? Много е важно. Много е важно. Благодаря. Има ми подарък. Това е най-важно. Да. Браво. Браво. И за мен. Браво. Благодаря. Подарък за мен. Благодаря. Много благодаря. Емка, изпускаш много важна работа. Аз се ангажирам и получаваме такива. Снимаме се с мани с пауза. Аз да заговорим. Да. Марине, бързо дари. Бързо дари. Бързо ми изваждаме тортата и се тръгваме. Къде? Ето. Така. Аз къде да си ги оставя? Те са на секунда да мина и другите хора. А тулипки, хмурий день светлей, а тулипки в
небе радуга проснется, поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей, и слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле будто лампочки включаются улыбки. Тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Малко насам и малко назад. Вики, ела насам, Вики. Мони? Колко е сериозно. Към мен гледайте вие. Добре. Вики! Добре. Добре. Ери! Ама Марти няма да стига сега. Добре, бе. После. Спи. Много се извинявам. Има телефон. Айде. Мони! Абе, ти! Може ли само така да го извъртите бебето? Така? Добре, готово. Супер! Мигнали супер! Ами силно казано, гледа в пликовете. Той си гледа в ударъци. Айде към мен. Мони, Мони, Мони. Супер. Мони е събрал пликовете и Мони. Браво, гледаме. Аз сега не е от това не е ли от
Мемони му е тук. Супер. Кажете кога да спре. Я? Пусни го да ги снимат. Я ги снимай само. Добре, Мария, снимай, реши. Ето, заповядай. Къде му е шапката? Шапката къде е на Симеон? Ей, сега! Вики, я намери, ето му е шапката ли? Ето му е шапката. Дай му шапката. Ух! Ух, я да видим, Мони. Ека. Я да видим. Ека. Я му прави ето. Чуди! Само назад, защото Ей, сега! Вики, айде, защото го снимам. Вики, чуваш ли ми, Лена? Давай, Вики! Я виж кама. Браво! Айде, децата, ще дойдете ли да се снимате с Мони? Айде всички дечица около тортата. Мони, гледай са, бе. Айде кажете, че си е рожден ден, Мони. Може ли? Вие сте сериозни, дайте малко усмивки, да. Айде. Я всички да пляскаме. Можем ли да пляскаме? Армията, къде ти е бебето? Взимай го този големи и идвай тук. Айде, там, мисля. Айде ми, да. Айде, взимайте бебето. Айде, Армия. Гери, къде е Марк? Може ли само да минете от другата страна? Тя е военна и два пъти трябва да играе. Ето го! Айде. Моли, ще стъпиш на турбата, Моли. А, Мони иска да седи. Айде, сяда. Айде. Не може да е пиво. Айде, обърни се и снимам. Чакайте вас малко. Имам още един. Айде, вас. Ето. Виж, айде. Казах ви, че е военна. Браво! Браво! Тя гледа, виж. Ехо! Браво! Айде. Я и на тази принцеска, Георги. Аз се плясне, бе. Това се следва, че го е хвърлял той. Няма ли за вас това? Това е накрая. Браво, мой! Вижте, съвет, спаси.
Аз казах 10:30 да сте там. Не е верно, на всички казах 10:30. Да, че ние 10:30 имахме среща, бе, момиче, за 11. Как 11 без 10 вие да отидете, за да платите? Да влизаме ли? Сега стана друго. Не се ще преначиш нещата. Затова не успех. Ние направихме всичко възможно, но през други неща. Ти краса. Дай му да видиш как ще реагира. Не, я да е капенца. Няма. Благодаря. Много благодаря. Няма, бабо, тя само ще мълчи. Няма да добре глежда. При вас? Добре, дай. О, благодаря ви много. Ето тук заповядайте. Заповядайте при нас. И малко реши, че ще се прибере, иначе сега влезе. Да. Сега вече сядам. Како сме се? Усмихни се. А усмихни се, бе? Кажи колко обичам Деси и Лия. По-българци така, кажи ме. Кажи колко я обичам тази прекрасна Загуби дума и дума, Деси и Лия. че е Деси Илиева, ама чак ба прекрасно. Не съм казал прекрасна, кажи, че ме обичаш. Кажи. Да бе, да. Кажи. Казал го е, записал си го. Да, казах. Ами, те са свинички. А на кое съм казал? Да, не знам. Не е сигурно, не е сигурно. Знай по-испана на заведението, ама аз бата. Ага. Си изпекла на морето? Те си детето е гладно, рови по чиниите. Леле, колко си мръсен! Леле, цинги-манги! Цинги-манги! Къде ти е шето, бе? Тук е шето, тук е. Леле, колко си мръсен! Марин. Манги! Манги! Виж ме! Манги! Цинги! Еха! Я викай, Васе! Ходи при Мони. Дай сложички. Я да ви видим тук тримата. Еха! Къде е Мони, мамо? Дай му спирката на Еха, ще паднеш. Митко! Ей, там при Мончо. Мони, къде е? Кой има мамата? Вася, кажи си Мончо. Не ги пречи. Ето ти, това е на Мончо, да. Хайде. О, ти да го нахрани! Къде отрано са? Не иска. Амкай го ти. Васе. Хей, ръчички, хей ги. До Хавай. Искам до Хавай екскурсия. Хайде, готови сте. Васе, не е така. Къде ще стъпиш сега? Къде ще стъпиш така? Само да